Страшно много съм си мислила какво ще да стане, ако се бях родила един живот точно по-рано. Това са ни корените, оттам сме дошли. Не може да не се интересуваме. България е спасила част от своя народ и то основна. И това трябва да го чуе света. Наскоро бях в Германия и поне там не знаят. Днес като разказах в Америка и всички се шашнаха и решиха, че това е страхотно. Не бяха чували такова нещо. Много хора са го преживяли и да, всеки има своята история и да, всяка е трогателна и във всяка има нещо. Обаче България е запазила народа си и трябва да се гордее. Тая тема не искам да се изтърка, разбираш ли? Не искам да се говори за нея като за ежедневие. Тя трябва да остане скътана в сърцата ни и мъка или какво спомен няма значение. Но когато говориш за нещо много често, с много думи, тя се изтрива. Не, че не обичам да си спомням, но няма вече и с кого да споделиш това, което си преживял тогава. Неведението от бъдещето. Не знаеш къде отиваш. И какво ще стане с тебе след това. Дали ще се върнеш или няма да се върнеш. Това бяха нещата. Въпреки че бяхме деца, чувствахме напрежението в нашите родители. Има хора, които не искат да говорят, защото им ставало тежко да си спомнят онези години. Тежко е. Ето и сега аз плача. Тежко е, ама трябва да го кажеш. Длъжен си да го кажеш. Чакахме както агнетата на кладницата да на заколата. Какво може да направим? Тъй. Само този, който не го е преживял, той не знае кой е, но ние сме търпелив народ. И затова искам този период да добие друга светлина. Светлина на преодоляните мъки. Често съм се опитвала да си представя какво детство са имали моите дядо и баба. По времето на Втората световна война те са били на моята възраст. Или почти. Опитвал съм се да направя сравнение с моето детство, с моите игри, с моите приятели и забавления. Но винаги неуспешно. После разбрах, че връстниците ми също изпитват интерес към тежкия еврейски живот от онези години. И решихме да се запознаем с част от тези хора, да чуем лично техните истории. Така започна нашето пътешествие из България и към миналото, защото искахме да знаем, за да помним.
Това е като съм бил на 13 години. Бар мицва, чувала ли се? Да. Това е на моята бар мицва. И така ни обличаха и правихме пълен тур с Сефер Тората в синагогата, в голямата синагога. И вече става мъж и може с мене да започва молитвата. Ето една моя детска снимка. Ето тая. Тук всички сме еврейчета, всички сме маскирани като джуджета и като снежанки. В Пловдив имаше 2 еврейски училища, което едното изгоря 28 година. Време на училище, заниманията ни нямаше компютри, тогава бяха чилик сопа, ашик, знаеш какво значи ашик? Кокалчета от коляното, от ставите, орехи, чилик сопа. Знаеш какво значи чилик сопа? Една пръчка от толкова дълга, острена от 2 стъми и с една голяма пръчка, като чукнеш, тя подскача, удреше, за да отива надалече да се гони. Нямахме детство фактически. Нямахме детство. Само беше тревогата, че дали има какво да ядем. Или за дрехи да не ви разправям. Какво имаш? То нямаше нищо. Нито за ядене, нито за пиене. Сутрин ставам, пита майка ми: мамо, какво ще закусиме? Отговора беше: знаеш, там има олио и червен пипер, мажеш си на една филийка и това ти е закуската. В еврейското училище още попаднах под влиянието на Шомер ха-Цаир. В Шомер ха-Цаир имаше много смислен, много богат, много интересен и весел живот. Трябваше да мине известно време, докато ни отделиха от децата от махалата. Техните батковци и сестри и родители, може вече надъхани от пропагандата, странеха от нас. Даже те научавахме от тях, че те ставаха членове на Браник, легионерите, звенари. Изобщо не беха тези приятели, които ги познавахме и с които израснахме. До 1943 година нямахме абсолютно никакво чувство за различие. Нали ви казвам се? 1943 година започна да се проявява, то какво се прояви? Нас изгониха, 1943 година ме изгониха от училище. Бях в 7-ми клас, гимназиалния клас, когато беше забранено на евреите да продължат образованието си. И тук ни изключиха всички от гимназията. Престанахме да учим в училище. Може би се считаше, че не е необходимо да имаме образование. Обиждаха на, нали? Чипочета наричаха, опитваха се да набият. Но ръководството на училищата и учителите нямаха никакво отношение към нас, еврейчета, отделно от другите. Отношението беше еднакво. Оживяхме, защото бяхме оптимисти. Бяхме млади. Всичкото го изкарахме в песни. Ние от 8 деца 7-те пеехме. Бех на 13-14 години, вече беше започнал фашизъма в Германия. И зная, че имахме една учителка, любима учителка, която ни даваше теми, така повече еврейски, библейски. И знам, че ние писахме едно съчинение: тежко е да си евреен, особено в Германия. 1941 година, януари месец, започна да действа закона за защита на нацията. На нас ни сложиха жълти значки. Ние започнахме да спазваме строго всички
ограничения на закона. Колко погроми имало. Трошиха се стъклата. Шареха се вратите. Забраняваше се да ходим на баня, освен на определен ден с циганите. Нямахме право да посещаваме киносалони. Нямахме право да се движим по 2 главни улици в града. Нямахме право да ходим в парка. Малката градинка, която е до старата пожарна, в нея имаше написано, че е забранено да преминават кучета и евреи. На моята жена смениха името от Бела, стана Басия, тъй като Бела не било типично еврейско име. Аз бях 42 година, абитуриентка. И казвам аз на директора ми, 9 часа, на мене ми е забранено. Ти си под моята закрила. Когато влизам аз, те ме поглеждат някои момчета и една купчина се събира в един ъгъл и ме сочи с пръст. Сочи ме с пръст, обаче аз нищо не разбирам какво става. Това ми е първия бал с рокли, ушита от комбинезон на майка ми. И след 10 минути на вратата на читалището един слампази, околийски управител, полицай. И той идва при директора и каза, аз веднага отидох да се скатая при директора. Тук имате една еврейка. Да, каза той, ма тя е ученичка моя. Не е разрешено. И той ми каза, тръгвай пред мен. Антисемитизма се появи след Закона за защита на държавата и когато направиха бранническите групи и имаше такива елементи от... Те не бяха много, бяха малко на брой, надъхани от родителите им, правиха такива низоуми. Решат тези хора, че днеска трябва да направят нещо, тръгнат една голяма банда и минават през еврейска махла и колкото видят, бият. И ние, като животните в прериите, като видят опасност, се крият. Нали? И ние се криехме по къщите. Обезлюдяваше се тогава нашия квартал, докато бандата замини. Ако им дойде на ума нещо, щупят някой прозорец и се отидат. Нито полиция идва да ги гони, нито нищо. Интересното обаче е, че българчетата, които живееха в нашата махла, излизаха с опит да не защитават.